Абе, Вики отричаш реалността, който си калиш или шампион, иска да го първа победа. Знаете ли, ако може и ЦСКА да не станат шампиони, обаче винаги ще са в сърцето ми и ще съм щастлива от това, което са постигнали и са направили. И какво от това, че не иска са си взели първата победа? Окей, взели са, това са направили, постигнали са нещо, нали, а ти толкова не можеш да направиш, 100% съм сигурна. ЦСКА, аз съм си за ЦСКА и няма какво друго да кажа. Може и да са последни, аз пак винаги ще съм си за тях и винаги ще бъдат... Както аз също съм за Спартак Варна! Чакай, винаги ще в моето сърце, защото аз не съм ЦСКАрка от вчера или от днеска, аз съм си ЦСКАрка от как съм се родила. Защото 2 годишна ходя по мачи, че и по-малка с баща ми. Израснала съм на армията, там съм тренирала тенис на корт, бягала съм, армията съм я бягала сигурно 15 000 пъти. За загрявка, за след загрявка, за... сутрин и вечер се бягах армията, като нищо. Както и да е. Мен и моят пич не иска да си взели първата победа, мен ми е достатъчно това, че изгледа да ти показват най-доброто от себе си.